besisin. İçimde kocaman bir dünya kurdum. O dünyanın kalbisin, sen kaderimsin. Aşkın ta kendisisin. İçimde kocaman bir dünya kurdum. O dünyanın kalbisin. Yazılmıştım aşk türküleri sanadır sana. Bu yangınlar, bu yağmurlar sanadır sana. Sana bir şey söylemek istiyorum, kulak ver bana. Seni çok ama çok ama çok seviyorum, seviyorum. Ve bunu bağıra çağıra söylemekten hiç utanmıyorum. Sevdiğini söylemekten utanan insan korkağın biridir. Sen benim yanımdayken hiçbir şeyden korkmuyorum. Seni çok ama çok ama çok seviyorum, seviyorum. Ve bunu bağıra çağıra söylemekten hiç utanmıyorum. Sevdiğini söylemekten utanan insan bizden değildir. Sen benim yanımdayken hiçbir şeyden korkmuyorum. Yazılmıştım aşk türküleri sanadır sana. Bu yangınlar, bu yağmurlar sanadır sana. Sana bir şey söylemek istiyorum, kulak ver bana. Hadi özellikle Abdülhamid bilgisayarı var. Güzel bir fotoğraf yapıyoruz.
Energy, I don't sound online. From smoke. Най-красивата стана. Майка ти какво да прави? Риза човек, ама тъс риза не ми харесва. О, не от Риза на Таркан? Не. На Таркан ризата? Аз съм съгласен, ама не, ризата много служен проблем. Виж, бате, има някакъв проблем тук. Нещо има. Трябва да го видим как ще го правим. Нещо. Не, това си както трябва. Трябва да му облечеш ли, да е точно на този човек. Да е начало. Сега да е просто това. Ризата не може. Чакай. Тук е нещо грешно зашили шивачите, трябва да се отива долар. Отде го купи? А уж поръчката да за ризата пък. Къде го направи?
Ама шик е специално. Къде? Чакай, къде? Варна. Аз сега трябва да отидем до Варна, че направили грешно в Шело и трябва да отида до Варна, аз сега да изкарам Шело и... Има някакъв начин да се оправят тук на мен. Чакай сега, трябва да намеря аз, Леле Сидика, ще го оправя, ама... И ти кажа тук на мене, аз ще го оправя сега Леле Сидика. Нещо грешно шили тук хората. Добре, ама трябва да има начин да се оправят. Не, аз сега ще до Варна, Бързаме. Соло Груш, ще иде до Варна, ще иде до Шивачи да го оправят човека, ама това е нещо. Как ще оправим? Не знам, човек. Колко кажа, че ще ма казал? Ама на 113 и половина гори човек, как да го изчискам? Ти колата да дадеш, ти колата да правиш? Ключите са в колата. Аз така хора не съм карал. Тай. Гори сега. Гори. Ама човек и на Шивача де, че платиш да го оправи. То отделно. Колко ще избери бежам те? Чакай да ми колко ще изгори. 6 хиляди кубика бензин, колко може да гори? Колко човек, съмле да се съмле. Дали ще ги изгори? Чакай, тук няма да ги изгори. Може да се отвържи. Може да се отвържи. Знам ли Шивача на тази работа, какво ще направи? Писни. Ето тук се отвори, тук... Ще се отвори, нищо това не се виж. Айде да го отворим, аре. Те шивачи толкова... Те шивява, Парен капия, че на смисли. И бли, чакай, че пара. Всичко хубаво сега. И риза имаш вече. Риза тя много... Ама, като ли те панталони падат, ти си ослабна малко. Не, точно замислям. Тя за този панталон ти трябва е колан. Трябва е. Имам един приятел, който има такъв колан оригинален. Оригинален колан. Само с той се занимава. От Италия дойде колан. Там е да. Ако искаш, ние и да го правим. Колко ще тъжим, знак ли казвам? Я чакай. Остави ги на мен. Телефон са ли да ми?不是都感情过，有些然后也蛮有的。 Лахте ватан. Колана, чакай, отайто си това човек, колана е много труден въпрос. Отайто, защото тема с колана, гледай. Кажи колана на камерата. Армани ли Версачи ли? Колко пари дай за този колан, Елви? Елви? Не знам бе. Оригинално пари, ние заедно го вземахме, заедно бяхме с него. Бая пари му да... Отайто докарва човека, то само горивото му и парите му стигава. Трябва да го правим някакси. Илви, той е оригинален? Оригинален е колана, моля се. Оригинален? Ще оправим. Не казвам момчето за къде пари. То ще такова. Прави се. То, прави ли се колана? Прави се. Друго трябва ли му? Не трябва. Вира, е ли киши? Кого трябва сега? Една въртурска трябва да тогава. Въртурска? Англия може да е да. Англия е... Колко фунта ще гледаме? Аз сега дай да видим първо дали ще влезе. Тя и обратно ще тали кой? Нещо обратно ще тали. Аз не знам, ма тя ще се обърне, Как се обърне? Се обърне, виж как се обръща се. Обръща се, ето тръгна да се обръща, тръгна. Тръгна, ето виж, ето так обърна се. Виж, ето, обърна Я да се. видим как ще стои. Ще стои в руси. Ще стои. Чакай, ама тук сега не се обръща. Ще стои, ти казвам. И аз ще стои. Опитайте. Да опитаме ли?
Ама ще стои, ще Ама стои. чакай сега, вижте. Няма те да им как ще стои, аз стои да им. Я, тъс дъбка. Вижда ли сега, виж. Ама от тъс страна ли се отваря? Страни се отваря, те ще влезе. Те ще влезе ли? Пробвайте. Я да видим. Пробвайте се. Чекай, влиза. Тот си ма греши. Ке на голям чек, богат чек, в нотен чек, магазините не влиза. Ще влезе, бе, ще влезе. Аз съм сигурен, Вратът ти е широк, ни дейте. Вратът ти е широк, дай да отворим още малко. Се отвори. Ще е отворено достатъчно. Дай да видим сега дали. Пробвайте сега. Точно. Точно, да, точно, да. Били си скажан, това не е Си по-отпрезаме. Долу дръпни литри. А всеки ден тук слагаме и правим проба, ти мене ли мълчиш? На Васили Лески, Васили троши също малко. Добре. Сега да не го удариш. Ей. Хубаво стана. Може да стана точно, виж. Може да отидеш. Гледай как стана. Аз като така стане, ти не ми вярваш. Стана. За него е? Стане, Ама има така 3 копчета, много трудно се откопчава. се откупчете, бе. Много трудно. Не знам. Те са с резба, май? С него лягам става. Не мога. Не става къща, Не ме. става, че. Толкова труден въпрос, а? Много почвам. Толкова труден въпрос. Това е много хубаво. Как ще стане точно? Как за да се учи? Аз съм слабичък, Как му пак отива? ти едричък. Напротив. Дай да пробвам да им как ще стане бюджет. Дай да пробвам. Те спущата, човек, много трудно. Той не е шега работа. Се отвори. Те са се разбидени са, бе, да Ама им не включили знам, код ли имат, кой имат. Има нещо. Ще отворят търва. Тази работа много. Кой ще каже, бе? Веста ли? Се отворят. Веста, виж казвам. Пробвай сега, виж, тъй се стои. Как слагаше тъй? Те слагаше тук. Да? Те дърпаш надолу, виж как сега се откупчава. Виж, пробвай сега. Дърпаш, те дърпаш. Виж, ето, откупчава си, взеш надолу и там се откупчава. Видиш ли? Силата му толкова, човек. Ама не, бе, човек. Виж, сушема сега, Ама не става, мъча се. Гледай, без пръсти Без остана. пръсти остава. Ще ставиш тази проя, виж сега прояте, ама слушай, ама ти не. Ще станеш. Добре. Аз съм речил да видим как си на мен. На тебе? Да пробвам само на какво пак ще му върна. Да. До вечера ми трябва, кажи ми как ще го правя. Само да пробвам как ще ми седи. Ще седи хубаво си. Само ти сега е. Това въпрос за него била. Абе, аз си казвам... Айде, ще внимаваш, нямам бала. Не. Аша. Значи нещо бърка, мисля, че аз може да е 3. Ето виж, виж как се откручи. С спината. Приятел, футболната проект. Сега, пробвай. Аз си казвам, ще стане, пробвай. Пробвай още малко. Още малко сега. Ама стои няма да стане. Ама става, аз ти дам. Стari. Ако искаш ще едно копче, кажи. Абе не. Как с две копчета? Две копчета, тръгна. Ама няма, ето. Тръгна. Ето, не идва. Не идва, няма. Няма. Простите. Тръгна, виж, пробвай Макса. Айде да се кажа. ръкавите къпи, да,
за гол, не чуя ръкавица криви. Няма, точно искам да няма. Виж колко му... Виж, ти си платят да ти направи лошо да търси гол, ще патла, не мога. Домашни черни ли ще отива? Ген, кой е това? Ще ги читай. Ама сега е... Трекла е с домашни. Букио! Къде трябва да ги даде? Дай на там, да се правят. Дай си искам до 1000 лева там. Готов е. Много бърза кива. Да, бене. Отдолу да е. Брат му къде е? Брат му е. Валя, Виселе. Виселе. Си мисли който приятел ще сложи ги се събери, може да е лично. Аз може да съм към. Не, той го е. Взема да тук е приятел. Айва, дай ти научи това малко назад първа. Нева. Нага, 10 лева. Няма лука. Колко ще стара? Кръсно къде ще да вземе? Как ти изкара? Дай ми. Те ще свършат работа. Другите, чакай малко. Чакай малко, че другите. Много малко. Много пари. Ама ще свършат. Аре, кой е другия? Пак ще даде, Анева. Дай си спада. Айде, ще дам. Свършат работа да казвам. Свършат. Ама после... Да. Bende kaybolanı sende bulmak güzel, yitip unutulanı sende görmek güzel. Güzel demek yetmez, muhteşem olmalıyız. Bakir bir yere seninle varmalıyız. Bir umut gözlediğim, yıllardır beklediğim, kalbimin sahibisin sen. Çırpınıyor yüreğim, ferman buyur ölürüm, ömrümün sahibisin sen. Duy şu kalbimin vurduğu sesi, dilerim bitmesin bu tutku sevgi. Kulak ver dilimden dökülen sözlere, bir söz bir evet bana versene. Evlenir misin benimle?
Kader kıymet budur, kısmet buna derim. Mutluluksa dileğim, seninle yaşamalı.